много дълго време, няколко години, търсихме подходяща за нашата страна програма, която да е в полза на тютюнопроизводителните региони. Където по принцип няма кой знае какви развлечения и ежедневието минава монотонно с основно отглеждането на тютюн. Резултатите след първата година бяха повече от обещаващи. Тази програма дава възможности за развитие и инвестира в качеството на живот на местните общности. Тя се поставя за цел подобряване живота на хората, качеството им на живот. Грижа и уважение, то се усеща и се превръща сред хората в едно доверие. Проекта вече се осъществява в 5 области на страната. Горди сме, че за всички тези 6 години над 2800 деца до 14 години бяха обхванати в детските летни академии. Над 6400 възрастни хора получиха адекватни специализирани медицински прегледи. Над 150 екипа млади предприемачи получиха шанс да развият бизнес идеите си. И над 150 учители също така успяха да получат обучение по иновативни методи за образование. Програмата на всеки човек в тези общности иска да подаде ръка, така че той да постигне най-доброто, на което е способен и да живее най-щастливо. Тютюнопроизводителните региони в България има една особеност. Семействата приемат за нормално това децата да помагат в семейните стопанства, в земеделската работа. Само че тя в голяма част тютюнопроизводителната работа не е подходяща за деца. Проектът им даде възможност те да се занимават с това, което трябва да прави по стандартен начин едно нормално дете. Да направим ученето за тях забавно, а да ги направим по-уверени в собствените им сили да учат и да се променят. През годините учителите започнаха да виждат едни различни деца след лятото. Те са много по-комуникативни, по-успяват да представят идеите си, да се защитават мнението. Те преживяват тези няколко летни дни като може би най-хубавите летни дни, които имат за цялото лято. Спомням си в градския стадион на Сатовча, осеян с деца, които показват на родителите си какво са научили по време на един от лагерите, увереността, която всички тези излъчват, и начина, различния начин, по който ги гледат техните родители и съграждани, е изключително докосващ. Хората вече свикнаха с нас, чакат ни. Аз виждам в такива малки населени места една хубава промяна, голяма промяна за тези деца за кратко време. Прекрасно е просто. В тези отдалечени планински райони нямат специализирани медици, рядко имат дори лични лекари на селото. И дойде втория панел, грижовна есен за възрастното население. Мобилни групи от доктори, лекари да на место да направят медицински прегледи, безплатни за населението. Много сърдечно, много топло, много ни се радваха. Хареса ми идеята за прегледи на възрастни хора от отдалечени места и каузата си заслужава. Когато една възрастна жена ти хване ръката и виждаш, че тя е дошла да се прегледа, уважава лекарското мнение, но и за нея е много важно, че не са забравени, не са сами и има грижа и уважение към тях. Винаги с удоволствие бих се включила отново. Решихме да добавим и нов компонент към програмата, а именно да обхванем и активното, така да го нарека, част от населението в тези региони. И така направихме Академията за местни предприемачи. Това е комплексна програма, която постига своя успех именно заради компонентите, които е съчетала. Обучението, менторската част от програмата, съчетана с практическото разработване на бизнес-плановете и след това финансовата помощ за тези, които са се справили най-добре. И такива програми, дори с малкото зърнце, което посяват в тези региони, са изключително полезни, защото дават добър пример. Те показват, че този, който е инициативен, този, който е борбен, този, който е смел да мечтае, който не се отказва, не чака помощ от някой друг, той ще успее, той ще бъде открит и той ще бъде подпомогнат. Всяка година 3, 4, 5 бизнеса биват подкрепяни от програмата финансово. Те стартират
продължават да съществуват към днешна дата, което е най-готиното нещо. А за мен като човек, който се среща с тях още по време на първите срещи, мога да видя огромния скок, който те правят по програмата. Това е всъщност изключително адреналинно преживяване, дори само да си в журито, защото слушаш тези млади хора, които имат уникални идеи. Всички стигнали до финала са потенциални победители. Те търсят подкрепа, търсят доверие, търсят финансиране, търсят някой да им каже, че това е възможно, че тяхната мечта за подобрение на общността и на пазара е възможна. Но най-важното е, че искат да останат в собствените си местни общности и всъщност да работят там. Виждаме, че регионите, местните региони, всъщност могат да се развиват наистина, а не да остават само там възрастните хора и всички млади да избягат. Тези хора са лидери на промяната. Въпреки COVID и през 2020 година, през лятото, ние имахме едно забавно лято. Успяхме да се справим с съвместни усилия и мислене с всички наши партньори. Да не се обезкуражим, че потъват нещата и че няма да се случат, ами точно да намерим начина, по който да ги направим. Успяхме, въпреки всичко, да осъществим в пълен обем програмата. До момента общата инвестиция вече е над 1 милион лева. Тези 1 милион лева според мен са най-смислената инвестиция, поне от моя гледна точка. Всички тези звена заедно успяхме да направим проектът да бъде сполучлив. Смятам, че местното население го усети. Да видиш, че си направил нещо за друг човек или за много хора, е може би най-прекрасното нещо. За мен и като родител, и като преподавател е супер, че моите деца се възползват от това, което аз правя за други деца в България. Пробвай, опитай, ще ти хареса.